приятели, аз съм Соняно и тук в момента правя кандидатурка за Bombcraft 2. Там е първата. По-набързо, защото нямам време. И нещо пак ми се бъгна това Bandicamo. Добре. Това е къщичката. И докато обяснявам, аз ще кажа на колко години съм, как се казва. Значи на 12 години съм. И съм от град Хасково. Казвам се Христо. Значи, не съм скупен акаунт още. Добре, сега ще почна да показвам. Тук са двете гостни. Тази е първата. Тази е втората. Тук честове. Тук компютър. И замък където е там. Това е телевизионната стая. Тук искаше да е kitchen room. Кералис е дизайн. Аз съм се строял самичък. Гледал съм я. Тук е като всичко е като на Кералис. Аз съм го гледал от клипчето. Даже сега преди малко строях и тези, значи, мини купърчето и Range Rover. Значи ето седмички отзаде. И трябва да е по-бърз да съм, защото и да кажа. Това е на Кералис, ето. Ще гледам колко стават. По-набързо така. Басейнче. Да. Не мога, защото бързам и за център трябва да ходя по работа. Трябва да тръгвам след малко. Значи, да. Сега ще ви покажа кое клипче гледах. Ето. Значи гледах я това клипче на Кералис, което е Minecraft Last Build. Simple Modern House. 18 блока. Да, ето. Значи гледал съм. Тук съм стигнал. A path here going up to the future roof garden to be. I'm not really sure about this. Do let me know. Something like this maybe. Ho! We got it. We got it. We got it. Второто беше тук тия коли. По-нататък ще направи вертолета. С вертолетна площадка. Ще направя някаква площадка за самолети. Малко ме бавен компютър. По-набързо така 5 минути да стане и да почна да го качвам. Да, 5 минути да стават. Добре. Аре, влизай, бе. По-набързо, Тъй. Не мога да влезем в Кералис. Нещо става. Нещо стана. Да, ще го затворя, защото... Чакай. Да, затворих го. Значи... Дано ми харесаш кандидатурата, защото е по-бързичката. Защото нямам време да правя гараж, иначе ще направя път, ще направя... Сега така набързо направих този с Range Rover и Mini Cooper. Не съм слагал. Чай си притъващо. Значи, какво да е? Какъв да е номера? Хасковски. Защото съм от Хасково. Хасковски. Така седмички. Седмички слагам, защото не обичам седмиците. Значи... Да, ето. Да, значи
Дано ми харесваш кандидатурата, но с това се надявам най-много. Да ми я харесваш. Ако трябваше да построя къщичката пред тебе и тия мини купърчета. Иначе са много хубавки, да. Караш се едно. Така, може да правя да влезем в седно. Чакам да се едно карам. Чао. Ето се едно караш. Се едно караме. Само че после... Фак. После ще заставим отгоре. И ми дам. Това е от мене. И... пак казвам. На 12 години съм. Христо се казвам. И нямам купен Майнкрафт. От Хасково съм. И да не ме приемеш в твоя сервер Bombcraft. И това беше от мен. Соня 0. И това беше бързата кандидатура.